Първият ми въпрос е, защо е важно да има планиране? В един бизнес ли? Да, като цяло. Той бизнесът възниква с планиране. Той никой не прави бизнес или не би сел да прави бизнес, защото някакво да прави. И що много хора, знаеш как са, имат наблюдение над някой барче, което им изглежда пълно и правят и те съседното барче без много, да, много да го мислят. Да бе, ясно, то пак е форма на план. Просто не може би не е построен на работеща основа този план. Така че планирането е много важно да е направено добре. В този смисъл, всякакво значи добре, това е много, нали, дълга тема, но да речем, че на минимум трябва да е, нали, бизнесът да е планиран така, че да е финансово ефективен. Това е като някакъв минимум, нали, т.е. да не си назад от цялата работа. Просто много бизнес са назад, затова го казвам. Да. Например, на този барчето, за което говориш, в общия случай най-вероятно ще е назад. Нали, не, че няма успешни барчета, разбира се, че има, но в общия случай е трудно да направиш поредното успешно барче в наши дни. Нали, сега, ако е 92-а година, е елементарно, защото барчета няма. И тогава, дедвикаш им приятел на времето, вариш две табуретки, една обърната щайга за маса и шише с ракия и правиш барче. Защото просто нямаше. Обаче сега вече не е така, сега е пренаситено. Само може би тук да кажа, че то, аз не съм сигурен доколко е свързано с оптимизацията, поне както аз се разбирам, защото то планирането би следвало, разбира се, да е преди да стартираме бизнеса. Защото те са свързани процесите, но са последователни. Първо планираме, създаваме го и после, да, го организираме. Точка, в идеалния случай така би трябвало да бъде. А не, първо правим бизнес, после го планираме и накрая се мъчим да влезем, да, в бакията да ги оправим нещата. И така, и така става, но просто е много по-трудно. По-трудно е, да, да. Така, добре, че планиране в този смисъл е много-много важно. Той, Хенри Форд, много говори за това в неговата книга «Моят живот и работа», че един бизнес трябва да се обмисли добре. Стив Джобс много говори за това, Илон Мъск говори много за това. Че един бизнес трябва да се обмисли наистина много-много добре. И чак тогава да се прави. И да се отдели време, да се тества, пилотен проект да се направи и така нататък, да не се бърза. Защото ако човек бърза, е възможно да направи продукт или услуга, които не са добре обмислени, или самия му бизнес модел да не е добре обмислен, или ценообразуването му да не е добре обмислено, или технологията му да не е добре обмислена, или кой знае какво. Много неща могат да не са добре обмислени. И тогава той ще се налага да прави много промени в движение, когато вече работи бизнеса, а то винаги е много по-трудно да правиш промени в движение. Защото ти са цяло, това е като да се учиш да шофираш, докато колата се движи. Представиш, че колата вече се движи, ти първа трябва да учиш кое е това седнител, кое е това скоростно. Кое къде е, да. Да, ти първа, нали? И не е много приятна ситуация. И съответно, от тази гледна точка е по-добре нещата предварително така да се пообмислят, за да може след това, като тръгнем, да се фокусираме вече върху другите неща, които са важни. А не да преправяме продукти, да преправяме бизнес модели, нали, да преправяме, нали, какво ли не. Така че от тази гледна точка е супер важно да се планира добре. Това е като една армия. Може би това е по-правилно, например. Така тръгнеш за битка, е важно добре да си планирал. Защото, нали, ако не си добре планирал, най-много те учистят. Тия, които по-добре са планирали от тебе, също е в бизнеса. Трябва добре да е планирано всичко. Повече под в учението, по-малко кръв в боя, както е казал Клаузевиц. Ти каза по-рано, че е добре да се създаде пилотен проект. Днеска си говорихме малко за Академията за овчари и ти там каза, че сме на фаза пилотен проект. Тоест трябва да минат поне 3 академии, после да се види как върви с продукта, какъв е резултата и чак тогава може да кажем, че сме вече в ситуация, в която бизнесът тръгва. Да, бе. Как хората, които сега те първа стартират и искат да направят един добър бизнес, да предвидят дали това поредното барче ще тръгне изобщо? Има ли някакъв механизъм, който да показва предварително, чрез поручване, дали този бизнес, който ти иска да създадат, свърши в правилната ниша? Има, разбира се, как да няма. То нашия курс по бизнес планиране е точно това. Как цялостен модел, мисля, че за около 5 месеца човек го изучава, как да анализира правилно ситуация, да може да предвиди в по-голяма степен дали даваме ще върви или не. Как да го кажа с две думи? Те са, нали, зависи от бизнеса. Но то обикновено трябва да е ясно каква е полезността. Сега с това барче, за което казваш, аз не знам въобще каква може да е идеята на това барче. Нали, защото ако просто един бизнес създава, защото собственик иска да изкара пари, нали, то това няма идея. И то това някакво да го мислим. Нали, то винаги парите идват от полезността. Дългосрочно устойчиво идват от полезността. Така че човек трябва да се направи сметка с кой иска да е полезен. Съответно да види това с кое иска да е полезен, има ли недостиг от него или всъщност по-скоро може би няма. Да го изтества в някакъв малък мащаб. За барчето не знам, не мога да си го представя. Това с барчето, според мен, това не е бизнес, разбираш, това са такива някакви хобита, които хората си имат. Да. В общия случай, не че няма добри примери като хепи, да речем. Но те са единици.
Добре, в тая връзка, първия проблем, с който един стартираш бизнес се сблъсква, може би е намирането на правилните хора да участват в него. Първия проблем, с който се сблъсква, е да си опише добре идейния проект и да си направи бизнес план. Преди тия две стъпки той не може да знае какви хора му трябват. Добре, да речем, че... Тук са големите проблеми. Хората не сярат да мислят. Или, т.е. това е първият проблем. Не сярат да мислят. И втория проблем, ако случайно седнат да мислят, не сярат да пишат. Оттам тръгва всичко друго. Те си говорят обикновено. Дай да си говорим. Добре, че си говорим. Кой ще пише после? Еми никой. И ни разговори безкрайни. На кой какво разбрал, какво не разбрал. Нищо не е на хартия, нищо не е систематизирано. Мало се знам как се прави бизнес план минал часа. Нали бизнесмен искаш да ставаш? Добре, бизнес план сме го направили. Добре. Изтегли сме един готов бизнес план. Видяли сме как се структурира. Да. Поработили сме малко по въпроса там. Седмица, две месеца, да. Пет месеца, всеки различно. Да. Стигнали сме до вече някакви заключения. Направили сме някакво проучване, видяли сме, че има някаква ниша, видяли сме какво ще е конкурентното предимство на този бизнес. Добре. Почваме да го правим. И първият проблем вече след стартирането може би е как да намерим правилните хора. Може и това е. На този етап зависи, да. На този етап, да. Може и това е проблем. Как се решава проблема с кадрите според теб? Ние сме си го решили лесно. Значи виж не... По наш начин. Той не е наш, той е класическия начин. Така трябва да си го решава всеки. Само си прави кадрите. В България това е по-рядко срещания начин. Това, че нещо е рядко срещано на дадена територия, не означава, че не е класически модел. Тоест, според теб, в по-развитите държави си обучават кадрите ти. Да. Сериозните компании, всички, никой не разчита някой за готови кадри да дойдат някъде. Ако си мислиш, че някой в Bosch, примерно, или в BMW, чака да намери инженери за BMW и за Bosch някъде отвънка, много се бъркаш. Това не означава, че университетите нямат функция някаква, но те имат функция до някъде, дори в Германия. Да, да, в Германия, като добри законите на електротехниката. Точно така, ако искаш да си добър инженер в BMW, такъв те правят BMW, не те прави университета. Не забравяйте да се абонирате за подкаст канала, защото в него говорим за кариерно развитие, лични финанси, здраве, семейство и много други теми. Различни видеа, които биха ви помогнали да постигнете всичко, което бихте искали да имате във вашия живот. Натиснете тук, за да гледате цялото видео. Благодаря ви!